Каракашев, втори курс, камерен сюжетен танц. Танца ми се казва Любовна магия. Така, в една далечна планина, в един мрачен замък, в една тъмна пещера стои заключен триглав змей, омагьосан от злия магьосник. Магьосникът пленява най-хубавата мома и я затваря при змея. Момата, оплашена от змея, се моли на магьосника, но той е хвърли в обятията му с цел да изяде и да остане вечно змей. Вместо това, те започват да се забавляват, неусетно в тяхното забавление се влюбва в змея и го целува. Тогава става чудо, змея става красив момък. Виждайки това, злия магьосник разгневено се втурва да ги убие, но любовта и доброто побеждават.